Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Това е България в 60 минути. Петък е ден на майстора. Иначе света Татяна е днес, да са честити всички именици. И колеги има, да сте живи и здрави. Няма значение къде сте, какво правите, с какво се занимавате. Всички, които носят това прекрасно име и свързаните с него, да са живи и здрави, да ви се свети името, да ви носи късмет и вие да го прославяте, разбира се. Ето какво ще видите в предаването днес. Кой може да се възползва от топла храна в студените дни, раздавана от социалните трапезарии? Ремонт на ремонта. Некачествено изпълнение на водопроводна мрежа бе на път да остави хиляди жители на Дупница без вода. Как един човек сам засажда над 170 дървета в града и години по-късно продължава да се грижи за тях. Нашите екипи днес са в Карнобат, Русе, Дупница, Стара Загора, Пазарджик, София, Пловдив, Велико Търново, Варна и Сатовча. Наживо предават Елиана Цанова, Теодор Стамболиев и Деси Петкова. Сега ще ги видим и тях. Ето, Елиана, най-напред към теб. Здравей! Здравей, Мариана. Спешна нужда от общо практикуващи лекари имат в Карнобат. Проблема наистина е доста сериозен и е от около 2 години, но след малко разказваме повече за това. И към Тео, който, ако забелязвате по силует, все повече започва да напомня на един от националните ни герои. Тео, здравей! Здравей, здравей. Мисля, че сезонът го позволява. Иначе за това, което ще разговаряме, ще пострадат ли обледенените растения, дръвчета тук в Централната градска градина вследствие на дефект на напоителната система при минусови температури. Но за това след малко. Дефект се оказа това, което вчера си мислихме, че е дело на вандали. Това е добра новина. Не са лоши хората, случайно сте. И към Деси, здравей! Здравей, Мариана. Ние ще ви разкажем какви са условията в Центъра за временно настаняване на бездомни хора, който функционира в Стара Загора и в който се настаняват хора от цялата страна, но това след малко. Добре, благодаря, колеги. Започваме. В община Карнобат не достигат общо практикуващите лекари. Голяма част от GP-тата в града са в предпенсионна възраст. Няма кой съответно да заеме свободните позиции. Повече за проблема ще разберем от Елиана Ценова сега, която предава на живо. Елиана. Да, Мариана, точно така, както и ти каза, тук наистина имат недостиг на общо практикуващи лекари. Тук до мен тази вечер е доктор Величко Колев, който е управител на групова практика и общо практикуващ лекар тук в Карнобат. Здравейте! Здравейте! Колко лекари има в момента в община Карнобат? Общо практикуващите лекари са 7. А 2000-та година, когато започна реформата в здравеопазването, бяхме 14 души общо практикуващи. А има ли реална опасност града да остане без общо практикуващи лекари? Вижте, през последните два месеца се създаде един сериозен проблем, тъй като двама колеги напуснаха и някъде около 4000 пациенти трябваше да намерят своя нов общо практикуващ лекар. Но тъй като има граница от 2500 пациенти, до които може да работи самостоятелно общо практикуващия лекар. Над тая граница трябва да наеме помощен персонал от лекар на половин бройка, над 3000 на цяла бройка и от тук възниква големия проблем. Нашата община е около 30 000 души, така че горе-долу средно-аритметично се падат около 3000 и няколко души на тия лекари. Това е близо 1000 пациенти отгоре. Да, това е близо 1000 отгоре, така че в един момент ще има сериозен проблем. Поне на този етап повечето пациенти си намеряха общо практикуващи лекари, записаха се при тях. Къде са ги намерили тези лекари? При нас. Ние сме 7 човека и всеки записа до тая граница, която може да работи сам. Как ви се отразява това на вас? Ами, вижте,
Ако преди два месеца съм преглеждал около 40 човека на ден, сега преглеждам около 60-70 в натоварените дни, около празниците и понеделниците, които са най-натоварени, така че е трудно. Добре, предлагам сега пък и да видим жителите в община Карнобат, доколко са притеснени от това, че могат да останат без общо практикуващи лекари. Ако нямаме личен лекар, много трудно ще е. Хубаво, че имаме личен лекар. Отиваме при него, като се разболяваме, пише лекарства, работи, купуваме ги и така се лекуваме. Ако няма личен лекар, никой ще правим, например. Как може да се лекуваме? Не може, трудничко е. Притеснението, разбираш ли. Отиваш сутринта в 7 часа, чакаш 9, 10, 12, 2, 3, то много народ. Просто те не могат да насмогнат. И не знам. Малък град сме, обаче много болни хора. По-рано записахме и за становище кмета на община Карнобат. Нека да чуем и неговото мнение по този сериозен проблем. Онова, което е зависело от общината, да им дадем помещение с облекчен наем, да отремонтираме помещенията, ние го правим. Но ние кадри не можем да произвеждаме. За съжаление, няма и как да ги стимулираме. Нашето ниво на болницата не позволява ние да имаме специализанти и по другите специалности, за да можем да си търсим резервите утре и за МБАЛ, и за медицинския център, който имаме. А общо практикуващи лекари в Карнобат няма възможност как да специализират. Те трябва да го направят в съответните медицински университети или институти. Сега отново продължаваме с разговор с доктор Колев. Доктор Колев, кажете ни, на колко години е най-младия лекар тук в Карнобат? Ами от общо практикуващите лекари най-младия е на 51 година. Каква е според вас причината да няма желаещи лекари? На какво се дължи този недостиг? Първо на характера на работата на общо практикуващите лекари. Тя е натоварена с тия задължения, които се вменяват за постоянно наблюдение на пациентите, с многото административна работа, с издаване на документи, с много лесния достъп до нас, който има всеки пациент, особено тая потребителска такса, която в момента е, не служи като буфер на системата, и накрая също и заплащането, което получаваме. Затова не е интересна специалността. Смятате ли, че то е ниско? Ами, смятам, че сравнение с специалистите в доболничната помощ е по-ниско. А налага ли се тук, тъй като разбрахме, че поемате така доста голям брой пациенти, налага ли се те да чакат повече време пред кабинетите? Струпват ли се хора? Има ли доста болни? В рамките на работния ден всички пациенти се преглеждат. Няма такава система на чакащи или записване, както в други градове. Така че мисля, че нормално е около половин до един час да се чака пред кабинета. Вие на какви смени работите? Ние работим с работното време на медицинския център сутрин от 8 до 13. Колко работни часа са това? Това са 5 работни часа в амбулатория, допълнителни домашни прегледи имаме, работа по програми, детско здравеопазване, майчино здравеопазване. Общо през деня са 8 часа. Какво е вашето мнение? Младите не искат ли да се занимават с тази професия? Аз при малко казах каква е причината. Допускаме и факта, че все пак Карнобат е един малък град и не е привлекателен толкова за млади колеги. Но основното е характера на работа. Всеки търси работа в по-голям град, в болница. Работата е по-престижна и по-добре платена. И за финал да ни кажете, какво ще се случи с тези жители, ако останат без лекарска помощ? Каква е тяхната алтернатива? Ами, надявам се да не се случи това, което мисля, но в най-лошия случай те ще трябва да се търсят пациенти от други общини, лични лекари от други общини. Бургас обаче е на 60 км почти. Ами, Бургас е на 60, Айтос е на 20, така че трябва да се намери някакъв. Болен човек ще трябва да пътува. Да. Добре, благодаря ви много за този разговор. Надяваме се проблема с личните лекари в община Карнобат да бъде решен, тъй като наистина хиляди жители могат да останат без лекарска помощ.
Еляна, благодаря ти за това пряко включване. Преди да продължим по план, а предаването си искам да хвърлим поглед и на сайта ни, защото там преди минути излезе потресаваща информация отново за насилие на дете. Сега ще видите публикацията. Арестували се, това е, ако може да се каже в случай, изобщо положителния сигнал. Семейство пребивало системно 5-годишно дете. Момченцето е било ударено с особена жестокост по главата и е било обезобразено. Районната прокуратура в Пловдив вече е привлякла като обвиняеми мъжа и жената, които на семейни начала са отглеждали 5-годишното момченце. Той е дете на майката, на жената. Бащата живее в чужбина и той и е дал правата за това да се грижи за това дете. Арестувани са двамата. Детето е изведено от семейството. Има осигурена закрила. До обвинението се стигнало след като роднина на детето на 8 януари е забелязал на главата му голяма рана и така полицията е била уведомена. Не можем да останем с затворени очи за такива случаи, защото насилието е навсякъде около нас. Насилниците са страхливци. Най-вероятно обикновено психолозите казват, че и те са били насилвани като малки и ето така се раждат насилници. Дано това 5-годишно момченце намери любов, намери закрила, намери истинска родителска грижа, за да стане пълноценно човече, защото иначе точно по този начин от насилието се ражда насилие. А ако вие сте свидетели, ако вие чувате, ако вие виждате, ако сте съседи и знаете, че някой някъде бива тормозен, не дейте да оставате безучастни. Не си мълчете, защото така ставате съучастници. Сега продължаваме с темата за замръзналата градина в Русе. Вчера бяхме възмутени, вандали, повредили системата поливната, която била зазимена през октомври. Такива подозрения имаше. Имахме и коментар от Русе и пряко включване по време на прякото включване. И сега от Тео очакваме да научим подробностите за това каква е истината всъщност, каква е причината за това обледяване и тази ледена красота в градината на Русе и какви ще са последствията за растенията. Тео. Здравей отново. Да, наистина страхотна зимна ферия беше тук в ранния следобед. Много хора минаваха, снимаха се, правиха си селфита с примерно това замръзнало борче, с храстите там, с стеблата на също замръзнали дървета, с замръзналата трева и всичко останало. Наистина изглеждаше като някаква нестандартна зимна ледена инсталация. И много хора се радваха. Деца обикаляха тук, опитваха се да си вземат парченце от борчето, което е абсолютно неправилно. Но каква е истината всъщност? През нощта, миналата нощ по-скоро, видеонаблюдението на общината е засякло, че няколко от помпените сектори тук на мястото, където се намирам, са излезли заради бък в системата. Така обясниха. Дефект или бък в системата, при което части от тях са почнали да пръскат вода. Но заради естествено нулевите температури, тези пръскащи устройства просто не са могли да се върнат обратно. То тепърва ще се изяснява точната техническа неизправност, но според общината не става въпрос за вандалски акт. Още повече, че тук има страшно много камери. Но да се върнем на основното. Много хора се опасяват, че това обледеняване ще унищожи растенията, които са покрити с лед, като това борче, например. Все пак, преди да започнем разговора с специалист, нека да чуем какво казаха русенци пред камерата ни. Вижте. Ще се влуши състоянието на тия дървета толкова време да стоят задушени в този маншон зимен леден. Ще се отрази неблагоприятно, но каквото бъде. Борчетата са си свикнали на студове. Технически проблем, който се превърна в атракция. Забавляваме се. Правиме се снимки. Дърветата, където са отдолу, и те може би ще загинат. С течение на времето ще загине това нещо. Ефектът е интересен така за снимане, но за растенията не е много. Лошо е за дръвчетата и
На тревата нищо няма да изстане. Зимна красота, неочаквана, непредвидена, злополучна малко за природата, вероятно. Но пък до голям интерес и удоволствие достави на хората. Както виждаш, Мариана, разнопосочни мнения. Едни се радват на нестандартната гледка, други наистина се опасяват от това, че тези дървета и храсти, а пък и самите цветя тук, защото там зад гърба ми има и теменушки, могат да загинат. Но все пак, вместо да гадаем и да правим хипотези, нека да чуем мнението на специалиста от Парк Строй Русе, ландшафтния инженер господин Койнов. Господин Койнов, първо, колко растения са засегнати и от какви видове? Засегнати са само две малки дървчета смърч и около 30 на храста от видовете котониастър, форзиция, спирея и това е в общи линии дърветата, които са напръскани през онази нощ. Хората казват обаче, че така трудно може да оцелее което и да е растение. Примерно това борче, макар че всички знаем, че то по принцип е растение, което издържа на студ, но не е, това ли му е стандартното състояние? Всички растения са характерни за климата на Русия и на България като цяло. Те не са тук за първа година. Както знаем, вегетацията отдавна е спряла. Това означава, че няма сокотечение, няма фотосинтеза, няма дишане при растенията. Така че, освен малко по-повишението по обмен, няма какво да причини допълнително леда, който е в момента. Защо това все пак е лед, обвите всичко с плътен лед. Една от зрителките ни беше определила това състояние като леден маншон дори. Ами, точно заради това ви казах, че няма фотосинтеза и дишане и движение на соковите, на които да попречи. Самото по обмена е малко по-голям. Температурата на леда едва ли е много по-ниска, отколкото температурата на въздуха. А ние знаем, че Русия е преживяла много по-студени зими, минус 15, минус 20 градуса и не е имало никакъв проблем с растителността. Но дори да се получи някакъв дефект, той няма да е фатален, според мене. По-фатално би се оказало, ето както сега, счупените клончета. Да, между другото, хора казват, че не може ли да ги изчистите тези неща, обледеняването? Еми, както виждате, няма начин да го изчистим без да счупим растението. Някой явно се опитвал да направи това, но тогава щетата ще е абсолютна. Докато според мен е вероятността да няма щети от самото заледяване по-голямо от 90%. А цветните градини зад гърбовете ни няма как сега да се видят. Да. Те са с, мисля, че теменушки. Това са все пак много по-крехки растения от една. Те са по-крехки растения, но те се съдят есента, точно за да има цветя през зимния сезон. Те също са устойчиви на много ниски температури и не е имало случай до сега, дори в най-тежките зими, при най-големите студове, да пострадат. И отново се връщам на същата теза, че щетите ще са малки. Надяваме се и ние да е така, както и системата, която явно не е издържала на студа, да не се е повредила от минусовите температури. И, както казаха специалистите, не се опитвайте да чистите леда от тези борчета или пък от храстите около нас, защото всъщност ще ги повредите много повече, отколкото вероятни минусови температури. Това е от нас. Теодор Стамболиев на живо от Русе разплете една загадка от вчера. Сега продължаваме с история по ваш знак. Нищо, кой знае колко изненадващо, за съжаление. Искаме ми се вече тези оплаквания зрителски да ни изненадат. Да има нещо ново, а то
онова старо, вечно зелено, от което вече ни е омръзнало. Ремонт на ремонта, за това става дума. Наскоро ремонтирана улица в центъра на Дупница отново беше разкопана. Причината е некачество, изпълнен ремонт на какво? Можете да познаете. ВИК мрежата. Заради аварията жители на града останаха без вода, а е един от най-студените дни от началото на зимата. Какви са причините за поредния ремонт на ремонта, разказват Слави Илиев и оператора Любен Панков сега. По пътя на водата втора част. Улица Кокич. Ето го, машината. Ремонта на ремонта. Малко след полунощ на ремонтираната няколко пъти през последните 10 години улица Кокичев, центъра на град Дупница, потича вода, като река. Защо че се течеше вода тук по цялата улица надолу и по стълбите? Вие сте сигнализирали? Да. Сигнализирахме, но нямаше никой. Цяла нощ ВИК-то нямаше. Та колко вода изтеква? Знаете колко вода изтеква? Часове по-късно на място идват екипите на ВИК Дупница, които установяват сериозни нарушения в изпълнението на проекта подмяна на водопровод. И след като демонтирахме жибото, се установи, че има луфт между двете тръби ФИС 225 полиетилен от порядъка на 5 см. Това е много голям луфт за жибото, което беше монтирано. И следствие разместване и температурните разлики, които се получили де-факто и от сляганията, е изпуснала една от гарнитурите и се беше получило това, тази авария де-факто. Некачествено изпълнение или икономия? А може би и двете? Хипотетично е така, наистина, щом такъв е луфта, толкова голям се е получил. Максимум луфта, който би трябвало да е, нали, би трябвало да е от порядъка на между 10 и 20 мм. След като извършена ремонта на нас ни е предадено е, нали, преди време в ВИК кадастъра и отдолу по комуникации, които са заснети, нали, че там не би трябвало да има жибо. Всичко, което е извършено там, е без работни проекти, без разрешителни за строеж, без каквито и да било одобрени книжа съгласно закона. Във вчерашния ден реално Дупница беше пред бедствено положение, защото ако температурите бяха останали минусови през светлата част на деня, спирането на водата за отстраняването на аварията предполагаше замръзване на цялата водопроводна мрежа. Според градоначалника, освен ремонта на ремонта, който нанася щети на бюджета, заради изтичане на огромно количество питейна вода в центъра на града, която е замръзнала, е имало опасност за пешеходци и автомобили. И не само това. Един участък около 50 до 100 метра за около 150-200 хиляди лева. От които, като се произнесат експертите, ще видите, че моите съмнения са едно, но доказателства са друго. Поне половината от тази сума, която ви цитирах, не е вложена в обекта. Малък участък, но ремонтиран няколко пъти през последните години. Първо подмяна на водопровода, след това полагане на газопреносна мрежа и накрая полагане на асфалт. Поне три пъти. По-миналата година май. Ремонтираха я цялата, асфалта, всичко. А тръби ВИК да знаете си? Може би тук слагах. Сигурно тук слагах. Правиха я тук. Скоро е правено и то лятото. Тежка авария, както коментират специалистите. Но дали ще бъде последната? А ремонт на ремонта си остава запазена марка. Поне докато не започнат да се изпълняват строително-монтажните работи така, както трябва. А хората, те пак няма да имат вода или ток. Поне нека да бъде за кратко. Ето какво още ще видите до края на предаването. Златните ни момичета по художествена гимнастика на мотивационна среща с младежи. Днес ще ви разкажем историята на котката Касандра. Как тя стана талисман на учениците от гимназията по туризъм във Варна. Със своите над 1000 чешми за обществено ползване, община Сатовча прави втори опит да влезе в световните рекорди на Гинес. В студените зимни дни в Стара Загора бездомни хора могат да намерят подслон в центъра за временно настаняване. Освен подслон, им се осигурява и топла храна за определен период от време. Включваме на живо Деси Петкова сега и Иван Янев е зад камерата. Деси, здравей!
Здравей, Мариана. Ние сме в Центърът за настаняване на бездомни хора, който функционира в Стара Загора от 7 години и може би е един от първите в страната. Не мога да ти опиша условията тук. Какви са? Тук е топло, уютно, много чисто. Средата е близка до семейната. В момента ние сме в дневната, където всички настанени тук могат да практикуват различни забавления, игри, да четат книги. Виждаш в момента всички тези красиви картини са изработени от потребители на центъра, но има един проблем. Много е малък капацитета. Тук едва 10 души могат да бъдат настанени, а техния брой, сигналите за бездомни хора в зимните месеци са много повече. Няма как да бъдат настанени, няма места. Но сега ще попитам управителят на дома Мария Милушева. Какви хора попадат тук? Здравейте! Първо бих желала да кажа, че Центъра за временно настаняване в Стара Загора може би е един от първите в България, който беше разкрит със средства от, финансиран със средства от община Стара Загора. Освен това бих желала да кажа, че може би община Стара Загора е една от най-социалните общини с най-много институции за социални услуги. Първоначално центъра беше разкрит с 15 места. На по-късен етап, когато той беше с държавно делегирана дейност вече, а не от общината, бройката беше намалена на 10. Непрекъснато има желаещи, тъй като услугата е целогодишна и към този момент за 7 години, 4 месеца и 8 дена, откакто е разкрит този център, са преминали над 250 човека. Какви хора са това? Останали на улицата поради различни причини? Какви хора идват тук, за да търсят тази помощ? Така, това са хора, които по различни причини остават на улицата. Не бих желала в момента да казвам причините, защото всеки един от тях добре знае защо е попаднал тук, но за жалост в последно време все повече и повече млади хора пристигат при нас тук да бъдат настанени, които са в работоспособна възраст, но нямат доходи, нямат къде да живеят, нямат дори и лични документи. А тези млади хора, нали странно казвате, в работоспособна възраст, дали не са станали жертва на алкохол, наркотици? За голямо съжаление, това е една от основните причини. Алкохол, наркотици и съответно много често и хора, които са бивши затворници. А до колко време могат да престоят тези хора в центъра и какво им се предлага, освен уют и топлина? В центъра могат да пребивават за всяка една година от 3 до 6 месеца, като преди това те се срещат с социалния работник и медицинското лице в институцията, запознават се с всички правила и възможности, които биха могли да получат. За това, разбира се, малко по-късно социалния работник ще ви каже. И през това време, съответно, ние се стараем да им предложим базисните услуги, съобразно тяхните способности, възможности и евентуално да могат да се реализират на пазара на труда. Аз сега ще попитам социалния работник Кристина Колева. Вашата основна работа е да помогнете на тези хора, най-вече нали, със съдействието, ако нямат лични документи, ако имат нужда от медицинска помощ. Да. Но трудна ли е вашата работа от гледна точка на това да върнете тези хора да не живеят на улицата, да започнат един нормален, съзнателен живот, да започнат работа? Здравейте, първо. Главната цел и работа е с тези хора да бъдат приети отново в обществото, да преодолеят своята социална изолираност, да имат повече социални контакти, съответно също да бъдат на постоянен трудов договор, да бъдат устроени с жилище или квартира под наем, съдействие за издаване на документи за самоличност, съдействие за необходимо, при необходимост за ТЕЛК-ови решения, също така за здравословното състояние, съдействие за издаване на CV, за попълване на документация, може би за месторабота. Успявате ли да им... Понеже основен проблем, това, което си говорихме преди малко, е, че много от хората биват настанени тук, но после отново се връщат на улицата. Успявате ли да промените това в тях?
Ами в повечето хора се стараем и се опитвам да намерим начина, но има и такива, при които нали, той, процесът е двустранен. Няма как, ако имат желание, тогава се помага. Ако няма желание, няма как да помогне. Аз сега ще отида при Ганчо, който разбрахме, че е тук от 2 месеца. Здравейте, как се чувствате? Здравейте. Ами, добре, нормално се, всичко си както трябва, просто нямаме упокоен, всичко си наред. Добре сме тук. Тук е топло, осигуряват ви топла храна. Добре, какво, това, което разбрахме, че може да останете не повече от 6 месеца тук, а после какво? Каква е алтернативата? И след това ще мислим, ще видим какво ще. Имате време да помислите? Да, все още общо взето така е. Така, сега отиваме и при друг потребител. От кога сте тук? Вие сте Атанас? Да, и Иле се казвам. Аз искам да направя хиляди благодарности на госпожа Милушева, когато тя е главен директор на този център. Уважава такива хора като нас. Срадали и спатели. Лично моите уважения към госпожа Милушева, която тя е главен директор в този център. Да, разбрахме, че вие сте много доволни. Госпожо Милушева, съвсем накратко да кажете как става настаняването. Примерно, някой подава сигнал за такива хора или те самите идват при вас и какво е необходимо? Първо и най-важно условие е самото лице да прояви интерес и желание, за да посети дирекция социално подпомагане, където подава лично своето заявление, че желая да ползва услугата, след което дирекцията извършва съответните дейности по настаняването и го изпращат. Разбрахме. Но има и такива, които ползват сайта на нашия център, за да се обадят, че имат сигнал за някого. Ние им даваме съвет да посетят. Да. Както разбрахме, сигналите се увеличават, а колкото и да е уютно тук, дано на никой от нас не му се налага да идва. Благодаря ти, Деси. Сега продължаваме с история за доброто. И за целта имаме среща с един много нестандартен любител на природата. Наричаме го самотния озеленител, защото обикаля София и сее дървета. До сега е засадил над 170. За него разказват репортерът Михаил Диков и операторът Златко Христов. От 12 години Калин Делийски сам залесява различни райони на София. Превърнал е в хоби образованието си на лесовът. Събирам семена от определени места, избрани от мен места, от елитни дървета или насъждения. Съхранявам ги и напролет ги сея, като избирам по мое усмотрение местата, които са подходящи за посев. Разбира се, има и много грешки, защото градската среда е капризна, почвените условия са непредсказуеми. В началото Калин сеял дървета в дворовете на училища и църкви, а после започнал и в зелените площи около жилищните сгради. Работя само с обикновения летен дъб. Защо? Ами той е някак пренебрегнат от колегите, които се занимават с озеленяване. Не работят с него. Той е малко капризен, но пък той е основен вид за тази надморска височина, за равната част на България. До сега самотният озеленител е засял летни дъбове в няколко софийски квартала, както и в центъра. Има хора, които ме поздравяват, но си остават само с поздравленията. Аз търся съмишленици, които да ми помагат, защото съм засаждал в цяла София и вече трудно обикалям. Имам над 170 дървета. От 12 до една годишна възраст. Всяка година Калин засажда нови дървета. Понякога, за съжаление, бъркувам дървета. Оказват се на неподходящи места. Или се намират зложелатели, които ги повреждат. Най-големият враг на дърветата са тримерите.
с които се коси трева. Въпреки че не намира съмишленици, Калин продължава да се грижи с любов за своите дървета, защото вярва, че всеки трябва да направи това, което е по силите му за общото благо, пък да става каквото ще. България в 60 минути продължава след минути. Главните герои са футболисти, гимнастички и една бездомна котка. Човещината, емпатията се изразява в това да съчувстваш, да си загрижен и за другите, не само за себе си и за близките си. Затова в студените дни обръщаме поглед към бездомните хора и как се чувстват те. 12 бездомни от Пазарджик ще получат топла храна в продължение на 2 месеца от социалната трапезария на БЧК. Средствата за нея са осигурени от местния Lions Club. През последните години социалната трапезария на Българския червен кръст в Пазарджик често се оказва единствената възможност за някои жители на града да се нахранят с прясно приготвена и топла храна. И тази зима тя храни 12 бездомни. Всеки работен ден бездомните получават меню, което съдържа супа основно и десерт, който много често е плод. За ноември и декември прехраната е осигурена от БЧК, а за следващите 2 месеца средствата за храната са предоставени от Lions Club Пазарджик и са в размер на 2100 лева. Дарението не е първото, което те правят. Ние традиционно си подпомагаме трапезарията на БЧК и то в трудните месеци, винаги януари и феврари. Предпочитаме, инициативата си имаме, тя традиционно си става и мислим и за бъдеще да им помагаме. За хората без дом и препитание, осигурената храна е от огромно значение. Помага ли ви сега това, че получавате по най-добре? Да, помага. Помага, даже много помага. Действително няма къде да живея и... Тази храна ти е важна? Да, важна е, защото като няма средства... Доволен сме, да. Ние с тази храна не им решаваме проблема, но им даваме възможност да преживеят тези дни, особено студените дни. А как се установяват тези хора? Ние вече имаме достатъчно информация, картотека на хората, които са бездомни. Друга програма на Българския червен кръст осигурява храна на социално слаби хора от Пазарджик. Една комисия с представител на общината, представител на Червения кръст, определя тези 50 човека, които в рамките на 2 месеца получават храната. След попълване на нови документи, нова група от 50 човека продължава храненето за следващите 2 месеца. И ние ги ротираме, въртим ги, тъй като нуждите и хората, които желаят да се хранят, са много по-големи от тези 50, които могат да хранят. Така общо 300 души в неравностойно положение имат осигурен обяд през определен период от годината. Най-стария футболен клуб в България, Ботев Пловдив, все повече насочва вниманието си и към своите привърженици. Вече има изграден модел, който приобщава феновете и техните семейства към клубната идея, която за много хора се е превърнала в начин на живот. Да видим сега какъв е този изграден модел. Мечтата на няколко поколения жълточерни привърженици отбора да има свой модерен стадион вече е факт. Своята лоялност към отбора показаха по категоричен начин привържениците на канарчетата, пълнейки на всеки матч трибуните на новия си дом колежа. Именно това провокира ръководството на клуба да заработи в насока, приобщаваща аудиторията на феновете. Защото футболът не е само 90 минути на терена, а много повече. Футболът трябва да е празненство за целия град, за семействата, които спокойно да доведат децата си на стадиона. С тези първи стъпки от клуба се надяват да променят концепцията, че футболът е само за крайният фен. Че футболът се асоциира предимно с лошите навици, алкохола и лошите думи. За последната година направихме страшно много, за да привлечем най-малките, тези, които ще са бъдещото поколение, което ще застане на тези трибуни, които построихме и в момента имаме едно от най-така прекрасните съоръжения в страната и затова е наш дълг да ги напълним с следващото поколение. И идвайки на стадиона, те не пристигат 2 минути преди мача, напротив, ние ги подкамваме да пристигнат
до час и половина, два по-рано, като организираме различни активности и за децата. Ние имаме и, може би, най-добре развитата клубна медия в България. Имаме екип от професионалисти, които заснемат за всеки матч специално видео, където вкарваме аудиторията. Хората обичат да се виждат, хората обичат да се чуват, обичат да бъдат забелязвани. Затова започнахме да правим кратки интервюта. Имаме си водеща на цялата продукция, която излиза на терен, среща семействата, опитва се да ги въвлече в цялото настроение. Именно към най-малките привърженици на Ботев Пловдив бе и създадена изложба на детски коледни рисунки, които бяха популяризирани в клубната медия. Приобщаването на цели семейства заедно да посещават мачовете на стадиона вече е факт. Пример е семейството на Йордан Добрев, в което 2-годишният Георги е четвърто поколение ботевист и не пропуска мачове на Ботев Пловдив. Само Ботев! Браво! Ние сме много радостни за новия стадион. Борихме се за това дълги години. Дълги години излизахме на протести и го заслужихме този стадион. Сега ни е кеф, готино ни е. Можем да ходим спокойно с него, да му изрисуват личицето, да си играе с талисмана. Още малко го е страх, ама той има тенис с пилето, така че ще се научи. Има всякакви активности на стадиона. Събираме се цялото семейство и отиваме абсолютно безопасно. Това е повече от религия. За нас е семейството и Ботев, друго няма. От клуба предлагат и тренировки за деца, които не се занимават активно с спорт и не участват в клубната школа. Казва се футболно училище Ботев. Това футболно училище е насочено към децата на възраст 4-14 години и там не е важно дали си момче, момиче, на каква възраст си или дали имаш талант. Там всеки е добре дошъл да потренира с треньорите от академията. И смея да кажа, че в момента два пъти в седмицата имаме около 200-250 деца, които идват и тренират там в това аматьорско футболно училище. Като от тази година също така отворихме 5 филиала в различни училища в Пловдив. Така че да, това също е един проект, който е в развитие и е насочен към така младата аудитория. Именно популяризирането на спорта пред децата е най-ценното нещо. В това ни уверяват от клуба и вярват, че усилията им ще помогнат на много семейства да култивира в тях отношението към спорта с нужния позитивизъм, каквато всъщност е и идеологията на спорта. Оставаме в дума на Ботев Пловдив, а именно Пловдив, заради една пловдивска тема, която разбуни духовете. Паметникът на Альоша отпада от дневния ред на заседанието на Общинския съвет в Пловдив, съобщава сайтът ни bntnews.bg. Виждате публикацията, където може да прочетете подробностите. Беше предвидено на 17 януари Общинските съветници на Пловдив да гласуват идеята за премахването на паметника, преместването, какво ще стане съответно с площа, на която се намира той, защото има данни, че тя е доста занамарена, пространството е доста занамарено. За сега обаче общинските съветници поставят на пауза тази си идея, защото са необходими още финансови технически разчети, които трябва да направят заместник кметовете, ресорните. Трябва да кажат колко би струвало провеждането евентуално на референдум, защото има идея и за референдум. Знаете, може би, ако сте следили сутрешните блокове и новините, колко би струвал съответно демонтаж и освен това технически как евентуално би могъл да бъде извършен целият този проект с махането на паметника на Льоша. Та след като бъдат изготвени всички тези становища, предложението отново ще влезе в дневния ред на Пловдивския парламент и ще бъде гласувано, за да се реши съдбата на този символ на града до някъде. Сега продължаваме нататък по план в предаването. Следва нещо много интересно. Знаете ли, че има начин да се радваме и да насърчаваме децата да ползват мобилните си телефони, макар че аз, честно казано, никаква цена не бих го направила. Идеята обаче е на олимпийските ни шампионки по художествена гимнастика от Токио 2020, които са част от проекта «Предизвика и себе си». Става дума за движение, може да се досетите, а не за гледане в мобилните и скролване в мобилните телефони. Та част от тази идея «Предизвика и себе си» е мобилно приложение, което помага на децата да спортуват, докато са си вкъщи. Повече подробности за това любопитно и полезно начинание ще видим сега.
Велико Търново е градът, от който проекта Предизвикай себе си започва. Мисията, която Симона Дянкова, Стефани Кирякова и Златната Невена Владинова са си поставили, е да вкарат колкото се може повече деца в залите. Идеята им не е да правят от всички професионални спортисти, но да ги научат на дисциплина и постоянство. Приложението им е подходящо както за момичета, така и за момчета на всякаква възраст. То е разпределено на нива, разбира се, почва се от основна гимнастика, всяко следващо ниво става все по-трудно, включват се и уреди от гимнастиката и има много разнообразни упражнения. Това беше идеята, тъй като в момента младото поколение е изцяло в телефоните, ни се искаше да го съчетаваме с нещо полезно. Няма, колкото и да се ядосваме, че те са на телефоните, това няма да се промени, ние трябва да се адаптираме към тях. Друга форма, чрез която олимпийските ни медалистки привличат вниманието не само към себе си, но и към красивия спорт са мастер-класовете. Срещаме се с много малки момиченца, които или тепърва започват, или вече са в спорта. И това е нашата цел, да ги мотивираме, да се докоснат до златния медал, да чуят нашата история. С бъдещи надежди на художествената гимнастика шампионките се срещнаха и в Велико Търново. Тук децата им задаваха всякакви въпроси. С какво се хранят, колко са тренирали, карали ли са се с съотборничките си? Най-често децата питат въпроса, искали ли сте някога да се откажете, защото явно и при тях има трудни моменти, в които им се струва по-лесно да се откажат. Питат какво чувство да си на Олимпиада, за любимите ни уреди, трика, истории на съчетания и много интересни въпроси, които кръжат из детското съзнание. Тайната на успешния спортист не е сложна. Не се отказвай. Това е мотото на петте ни олимпийски шампионки. На това учи децата и треньорката на местния търновски отбор. Момичетата, с които тя работи, са на възраст от 3 до 18 години. Гимнастичка да си, това означава, че цялото семейство е подчинено на това, на гимнастиката. Всичко се върти около гимнастиката и на родителите е много трудно, но за момента успяваме. Има все повече деца, благодарение на успехите на златните момичета. В Велико Търново тренират около 120 деца, 35 от които са картотекирани състезатели. В България клубовете по художествена гимнастика са 70, като се множат постоянно. Скачаме сега към друга тема, също много интересна. Бездомна котка, осиновена от учениците на професионалната гимназия по туризъм във Варна, се превърна в талисман на училището. Касандра, както се е нарекли учениците, през студените месеци е получила правото да прекарва деня на топло в фойето на сградата. Естествено, как котето промени живота на всички в училището, разказват Силвия Русанова и операторът Християн Кръстев. Касандра е обикновена улична котарана, която бързо се превръща в любимка на учениците от гимназията по туризъм във Варна. Децата забелязват, че котето често стои пред входа на училището. Започват и да го хранят. Такато се привързва към тях. 12-класничката Елена Милева обаче решава да направи нещо повече за Касандра. Когато дойдоха студените месеци, видях, че тя се крише зад кочето за буклук. И ми става много жално за нея. И реших да попитам директорите дали имат против учениците да съберем парички и да закупим къща. Те се съгласиха и след това на ученически съвет аз предложих идеята. Всички ученици казаха да, за сме и решихме да помогнем на котето. Докато събират парите за къщичката на Касандра, един от учениците предлага да я направи сам. Аз от малък съм израснал с животни и съм свикнал като цяло да се грижа за тях. Инициативата беше по идея и на нашите, защото ние имаме къща и на нея имаме котки и кученце и решихме, свикнали са от материалите подръчните фибрана, като излаца да лягат на него и решихме, че ще бъде перфектна за къщичката. Със събраните пари Касандра е кастрирана и обезпаразитена. Има ваксина, купили сме храна, нейна лична клетка, за да може за следващ път да се пренася до ветеринарния екип. И общо взето се живее много хубав живот при нас. Изглежда неправдоподобно, но купичката на котето се оказва обект на кражба. По време на поредните празници на училището е с постоянно 24-часово видеонаблюдение. Установихме, когато дойдохме да дадем храна и вода на животното, че една от купичките липсваше. На камерата видях мъж на видима възраст 50-60 години. По време на един от почивните дни се навежда, взима купичката и замена
минава с нея. Странно, не мога да си го представя дори защо го прави. Възстановихме цяло купичката и в момента котката си е добре. Касандра вече се е превърнала в талисман на училището. Деца с много силни характери, деца, които така имат нужда от внимание. За мен лично и за част от нашия колектив виждаме, че има позитивна промяна в тяхното държание и отношение. Отговорност до някъде си мисля, че начинът, по който се грижат, обгрижват животното, допринася за тяхния характер. Уникална котка с много добро сърце, супер общителна, всички много и се радваме, храним я, обичаме я, просто котка един живот, дето се казва. Според мен навсякъде трябва да има по един домашен любимец, защото всява един уют и една отговорност към учениците и е перфектна идея за всяко едно училище. Прави ни по-добри хора. Определено животното ни накара да бъдем много по-добри хора тук в училище и ни накара да се замислим, че дори и малките същества е хубаво да се грижим за тях, защото и те имат душичка и искат поне малко от малко любов. Аз съм отраснала с животни. Майка ми, баща ми са ми учили, че винаги трябва да помагаме на по-слабите, трябва винаги да се помага на животните. И аз вкъщи имам 18 котки и 6 кучета улични, всички спасени. Това тук е Майя, ето Зая пак пристига. Това е Пухен. Това тук е Лила, която не обича да се снима. Това е Кая. Това тук е Сивушко. Това тук е Коки. Касандра става причина някои от учениците да си вземат и у дома пухкаво другарче. Мили, невинни душички, които заслужават да бъдат обичани, а не да изкарваме гнева си върху тях и да ги мразим, защото те последно са виновни за това, че са бездомни. Но в случая наистина Силвия Русинова ни стопли душичките много с тази мила история. Не толкова за котето, колкото за децата, които се грижат за това коте, за цялото училище, говори тази история. Така че поздравления на вас, добри души сте. И сега продължаваме към Сатовче. Там е последната ни спирка днес, защото Сатовче предприема втора атака на световните рекорди на Гинес, където иска да влезе с най-много чешми за обществено ползване, построени на територията на само една община. За да бъде признат рекорда, се очаква да бъде нает съдия от Гинес, който на място да се увери в огромния брой чешми. Над 1000, казват хората, са построени край всички населени места в община Сатовча. За традицията да построиш чешма и решението Планинската община да кандидатства за рекорд на Гинес, разказват сега Станислава Христова и Любен Панков. Доктор Искрен Кальонев е един от стотиците жители на община Сатовча, който е изградил чешма. Разказва ни, че тя е построена изцяло с лични средства в памет на родителите му, с идеята да се превърне в място за отдих и почивка след натоварен ден. Около 3 години ми отне това и постоянно в поддръжката отива много средства, много труд, но всичко това от все сърце го давам. Да бъде благодат за хората, които идват, които посещават тук, да отпочинат, да се заредят с положителна енергия. Около чешмата през годините докторът е създал изключително красив парк, достъпен за всеки, който иска да почине на тишина сред природата, да си направи барбекю или семейно събиране. Всеки поддържа, чисто е, не замърсяват, пазят. Създал съм комплект да бъде игрищи, да играят волейбол, футбол. Тук детски кът съм създал. Доста голямо пространство да може да лежат, да почиват, да си поспиват. Броят на обществено достъпните чешми в община Сатовча расте лавинообразно през годините. От около 700 преди десетина години кътовете с красиви чешми, от които тече кристално чиста планинска вода, днес са над 1100. Тая традиция има, от край време си я има. И който види някаква водичка да излезе някъде, има, няма пари, ще намери средства за това да направи чешмичка, да остави спомен на хората. Всичко, което се строи, се строи за сметка на семействата, които са решили да го направят. И най-интересното от всичкото това е, че когато
построят този кът и чешмата, тя вече става обществена. А големият брой чешми на територията на малката община е и причината отново. След първия провален опит за вписване в Гинес преди няколко години, общината да се опита да влезе в световните рекорди. Има два варианта за кандидатстване там. Единият е чрез доказване със съдия, подписан снимков материал, видеоматериал и е много по-евтин. Решихме по този начин да кандидатстваме преди години, но вероятно си има някакви неписани правила. Така и чакахме, обаждахме се, не пристигна отговор. Сега от общинското ръководство ще наемат съдии от централата на Гинес в Лондон, които да дойдат на място и да документират и докажат рекорда. Разходите са близо 19 000 лева. Единодушно с решение на Общинския съвет решихме да се отпуснат тези средства, да кандидатстваме, да се затвърди рекорда, да сме още по-горди и така известни. А дали чешмите на Сатовча ще влязат в световните рекорди, ще стане ясно до края на годината. Браво на Сатовча, че са се мобилизирали, организирали и ще искат по този начин да останат в световната история с такъв рекорд. Макар че аз и мисля, пътувайки около Доспат, язовир Батак, че там също има много такива традиции за построяване. Семействата строят чешми на пътя за общо ползване и ги поддържат и те изглеждат доста добре. И всеки може да седне. Обикновено, освен чешма, има и място за почивка и че има даже и огнище, така че човек може да се позадържи по-дълго време. Иначе, последно поглед към сайта ни BNT News.bg за времето. Вчера Хриси Балинска каза, събота и неделя ще си е истинска зима. Да знаете, имайте предвид това, ако излизате, наслаждавайте се всъщност на слънчевото време, защото ще е такова, макар и студено. Иначе днес в много райони температурите бяха с код жълто, температурите през целия ден бяха минусови. Виждаме публикацията на сайта подробно. Малко по-високи са температурите тази сутрин след минус 16 вчера. Най-ниската температура беше минус 12 в София след минус 11 вчера. Днес беше минус 6, така че зима нормална. Бъдете подготвени, когато отивате на планина. И с дрехи, и с храна. Много хубава вечер ви желая, много хубави почивни дни. Излезте, пак казвам, и подишайте свеж въздух, за да сте здрави. И до понеделник.